Ето ги, най-уважаемите хора в Свищов. Дет ни изгониха ето с една камара багаж. Ни изгониха ето с мъжа ми, с малко беби, с дъщеря ми. Погледнете ги какви са, уважителни. Да знаете кмета на община Свищов какъв е. Гони цяло семейство, 4-членно семейство с цял куп багаж на улицата, с двама полицаи. Погледнете ги какви са. Погледнете ги какви върви са. до патрулката, върви Какви са близо мръсни. патрулката да ги снимаш. Погледнете ги какви са долни. Погледнете ги. Така. Затова нека да знае целият Свищов кмета Генчо Генчев какъв е голям долен буклук. Нека да знае целият град. Защото това ще отиде в битови новини. Моля ви са хора, качете този пост навсякъде, в YouTube, в TikTok, навсякъде, в Facebook. Нека да се достигне. Тези закони по принцип не трябва да ги има. В България. В България да нагонят със семейство. Моля ви са, които са родители в Фейсбука, нека да го качат, нека да го видят. Дойдоха, събудиха ми детето както спи, ни сгониха спеше, на да. улицата. Това малко дете. Без грам жалост ни дават чак зор да си изнасям багажа. Чак зор ни дават. Погледнете ги. Погледнете ги. Тия хора ги запомнете добре. Да. Он с бялата риза. Запомнете го много добре. Запомнете ги добре. Запомнете ги тези хора добре. Цял свят да ги види. Ето, запомнете ги. Ето.